Накисвам и портокали във вода Канген 11,5, защото знаем всички, че докато стигнат до нас, със сигурност са пръскани с какви ли не препарати. И нека да видим дали се оцветява водата, дали се е оцветила. Изсипвам в чашка, защото така много не се вижда на видеото. Оп, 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 подлях. Така, я да видим. Сега водата не се е много оцветила, но това не означава, че нали, не са пречистени портокалите. Някои химични препарати не оцветяват водата, така че не се притеснявайте. Не си мислете, че не сме пречистили портокалите, просто някои химикали не оцветяват водата.